Влезете си. Най-добрешки той си. Ще снимам как караш. А? Ще снимам как караш. Така. Си го имам за документ. Преча ли ти? Да. Ще изпреча. Мамо, ще снимам баща ми как кара. Снимате се само кошата. Не, това ще ти расна. Къде ни развалиха реката копчета? И захилял се като... Ма знаеш как ми взе да мириши? И ми се захилял като ненормален. Мангали. Как я побия, как я дойде? Оле, прибрахме ли всичко наистина? На ножа ви това прибрали? Захилял се като член. Черната ламбон. Ма ти не я виж чантото долу ли? Сега сега не мога да видя нищо. Трябва да видиш. Няма да видя, защото не мога. После ще ми ядеш кое? Да, после като сидим почти време. Коя чанта? Никоя. Там на раницата отгоре има ли черна чанта? Тук не виждам. Еми ти ги треката и ще видиш. Не виждам. Има. Добре. На баща ми чанта. Захилили са малеци си. Ще ми мириши тук на... Помия. Да, ще ям дините се на ям помия, значи. Мислете са бе хора, да там сядат тия бокоджийски камиони. Пак ти иззора. То ми слуща да ям и всичко. Мисля си каквото да има галя. Дядка го кара. Мисля, роман кърата голяма, там временна е. Временна с къси панталони. Не мога да ги разбира тия хора. С панталони, с хамси. Тя трябва да модерна е човек. Временна е мамо стара сушина, широка рокля. Аз с тази широка рокля не мога да